ангажирахме тежка техника, закарахме на място. Оказа се, че няма достатъчно хора обаче в първите дни. После, когато се включиха доброволци, възникна необходимост от добавяне на тежка техника и такава беше добавена. Неудобството беше, че се наблюдаваше една цикличност съвсем обяснима. Хората идваха много в почивните дни, когато не са на работа, и много по-малко в работните дни, което затрудняваше всеки път да се предвиди колко техника може да бъде уплътнена и да работи на място. Поетапно там бяха включени сили на българската армия, които и до момента са там и помагат и работят. Защо бяха включени поетапно? Защото както полицията, така и българската армия имат много хора изнесени по българската граница, българо-турската граница най-вече и българо-гръцката граница. Армията отделно има планирани задължителни учения по линия на НАТО, в които трябва да участва. Направихме всичко възможно и необходимо да се отделят от ресурса на лична жива сила на армията хора, и колкото хора можехме да отделим, толкова закарахме там на място. Пак казвам, доколкото знам, доколкото разбрах, това е най-масираното присъствие на техника и хора, осигурени от държавата по повод на подобно бедствие. Естествено, амбицирани сме да направим необходимото, ако се наложи, да ангажираме още повече и хора, и техника в следващ такъв момент. Създаваме необходимата организация. За това отчитаме слабости там, където ги има в организацията, за да бъдат преодолени всеки следващ път. Но като цяло мисля, че с наличния ресурс, който разполагахме, се справихме добре, и важното е, че действията ни на терен продължават непрекъснато. Това за мен е най-важно. Тоест, означава според мен това, че ние успяваме да намерим и средства, и сили, и жив ресурс, за да текат тези дейности.